Тайната на дивата гора. Глава 17. Среднощно приключение. Една висока фигура в черна наметка, огъната под тежестта на чувал, приближаваше към нас край дърветата. Тя не ни виждаше, защото бяхме влезли много тихо и се криехме под сянката на една ябълка. Вече беше съвсем близо и явно вървеше към пролуката в плета. Срещата бе неминуема и стинах от страх. Филип бе запазил кураж и той прошепна: „Това е жена, която краде ябълки. Трябва да й попречим, защото това са ябълките на Чичо Петър, а тя е набрала цял чувал.“ Не бях в състояние да кажа нищо. Страхът ме беше сковал. Филип пристъпи напред и застана на пътя на фигурата. Луната освети лицето й и ние познахме веднага, че това бе майката на Тери. Тя издаде уплашен вик и изтърва чувала, като ябълките се разпиляха на всички страни. После падна в тревата, закри лице с наметалото си и започна да ръмжи някакви неразбрани думи, сякаш се молеше. Не знаехме какво да правим. Тя изведнъж се окопити и заговори: „Нямате ли друга работа, освен да ме следите посред нощ? А утре ще изпратите полиция да ме арестуват и да ме откъснат от моето бедно умиращо дете. Не можете ли да си позволите с изтънчените си ясти и хубавите си дрехи да имате няколко ябълки по-малко, които могат да помогнат на треперещето ми от глад дете, умиращо пред очите ми, без да мога да го задържа? О, Тери, Тери, те ще ме откъснат от теб.“ Тя отново закри лицето си и избухна в горчив безнадежден плач. Погледнах смая на Филип. Той търкаше челото си, сякаш търсеше изход. После коленичи до жената, хвана ръцете й и се опита да ги смъкне от лицето. „Не сме ви следили“, каза благо той. „Минавахме случайно, бяхме ходили да гледаме луната. Не бива да берете от ябълките на Чичо, но щом Тери действително гладува, не можем да ви кажем нищо. В никакъв случай не искаме да идете в затвора, а Тери да остане сам.“ Жената спря да хлипа и впери дивите си очи с проблясък на надежда в очите на Филип. „Мило момче“, каза тя с треперещ глас и сграбчи ръката му. „Слушай, пред Бога обещавам, че няма да правя втори път това. Знам, че съм една лоша жена и не бива да влизам в чужди градини. Но Тери се нуждае, а и лекарят ми каза: давайте му повече мляко, хранете го добре и през зимата го завивайте добре, ако искате да го задържите по-дълго жив. А Тери е всичко, което имам. Баща му ме заряза, а сестричката му умря. И сега Тери лежи безпомощен и не мога да го оставя, за да иде на работа. Как тогава да му осигуря тези неща? Ще ми го вземат пак в болница. О, деца, деца, не правете така, че Тери да е далеч от мен.“ Тя коленичи на тревата с отпуснати ръце, сякаш ни се молеше. Това ме покърти и най-убедително я уверих, че няма да я издадем и тя може да вземе колкото си иска ябълки. Но Филип ме прекъсна. „Няма да ви издадем“, каза той бавно и тежко. „Но трябва да спрете да крадете. Наистина не знам как ще намерите начин да подсигурите Тери, но да се краде е ужасно нещо. Не може ли да ви помогнат?“ Тя поклати глава. „Ако потърся помощ от държавата, те ще вземат Тери в приют. Наистина от дома не е за него, но поне сме заедно, а това е всичко, от което се нуждаем.“ Тя ни погледна умолително, сякаш очакваше да я разберем. Филип все още бе потънал в мисли. „Знаете ли“, каза най-сетне той, „имам една добра идея, но за сега не мога да ви кажа нищо. Идете си сега при Тери, а утре, след като говорим с Рут, ще ви посетим. Обещаваме да не ви издадем, нали, Рут?“ „О, да, съгласих се аз. Нито дума.
и утре ще дойдем. Бог да ви благослови, прошепна жената. Дано ми прости, че съм толкова зла. Тя вдигна празния чувал и се промуши през пролуката, преди да успеем да й кажем дори лека нощ. Останахме сами, а ябълките лежаха разсипани из тревата. Мисля, че трябваше да й позволим да ги вземе, казах аз. Не, заяви Филип. Ябълките са на Чичо Петър и самите ние щяхме да бъдем крадци, ако бяхме й позволили. Сетих се нещо, Рут, но утре ще ти кажа. Сега да вървим да спим. Бях изтощена и налюбопитствах. Шмугнахме се в стаята си, бях полузаспала, когато Филип ме попита. Колко пари имаме в касичката? 35 франка, измърморих аз сънливо и в следващия миг потънах в царството на сънищата. Край. Лека нощ!